Здравейте на всички! Ще направим едно кратко видео за как може да си добавим картна информация към нашите AutoCAD базирани приложения. В случая съм отворил CIVIL 3D. През програмата Map 3D, която е вградена вътре в CIVIL, съм си дигитализирал центъра на Варна. Само че съм го направил от картен лист и всъщност картата съм я премахнал. Ако примерно искам да вмъкна отдолу като подложка да се вижда точно къде се намираме, мога да вмъкна съответно такава карта отдолу в AutoCAD базирана среда. Това става от секцията Insert. Имаме Set Location и мога да задам опцията From Map. Първоначално трябва да съм влязал с моя username, с моя акаунт, така че когато задам Map среда, програмата ще ме пита къде точно се намираме. По условия мога да дам примерно да ми търси град Варна и автоматично да намери съответно град Варна. Тоест тук може да пишем къде искаме да отидем и практически след това мога да разположа тази кърфичка на определено място, което знам къде се намира на картата. И примерно бих искал да го разположа на кръстовището на общината. Ето примерно ето тук. Така. И вече знам, че това кръстовище, ето тук, всъщност то ми съответства на ето тази точка, ето тук. Така че поставил съм кърфицата където трябва, давам Next. Ще ме пита коя координатна система бих искал да използвам за привързване с картата и аз ще използвам такава, която е VGS координатна система. Ще задам Next и програмата ще ме пита къде всъщност искам да монтира този обект. И понеже знам, че кръстовището се намира ето тук, ще цъкна на него. Автоматично ме пита коя е северната посока, като аз ще избера северната посока да е нагоре. И след малко ще ми зареди картата, така че да е ориентирана по посока на истинския север. Ето как вмъкна подложка и всъщност ние когато зобнем назад може да видим сателитните данни, сателитните карти и мога да проверя дали е добре разположена картата. Общо взето, нали, сравнително на точно място съм натиснал, така че да се получи нали, така хубава подложка. Сега вече знам доста по-добра информация нали, точно къде се намирам и мога да видя всъщност по-детайлно какви са обектите, които са в рамките на този обект. Разбира се, тук точността е в метри, тъй като нали, не посочих абсолютно точно съответното място, но все пак дава допълнителна информация, която бихме могли да използваме и в някакъв момент, в който преценяваме, че искаме да затвориме нали, нашите картни данни, т.е. нашата подложка, бихме могли да използваме командите, които се отнасят за GeoMap. Мога да дам командата GeoMap и да дам OFF. По всяко време, когато ми дотрябва съответно отново да си включа картните данни, мога да дам GeoMap и всъщност да включа Aerial, Road или Hybrid и мога примерно да включа хибриден модел, който да ми включи едновременно и картата и информация за улиците. Виждате ли, появиха се съответните улици, които са отдолу, така че имам още по-голяма информация за това какво се случва сега в момента на този в моя проект. Така че това е общото, което исках да ви покажа. Може да се използва в CIVIL 3D, в Map 3D, в AutoCAD.
AutoCAD Architecture и всеки AutoCAD базиран продукт има ето такава опция, която е Set Location и на база на вашия акаунт можете да привържете картни данни зад вашия модел. Благодаря ви много и се надявам това видео да ви е било полезно.